Започваме с двубоя, който Спартак Варна изигра с ЦСКА на коритото. 3-0 резултат за Спартак. И мисля си, че не би било никак честно, ако не започнем с победителите. В никакъв случай няма да подминем темата за ЦСКА, която ще бъде много надълго и на широко обсъждана, но обязателно трябва да бъде похвален Александър Томаш и неговият отбор, защото те успяха да направят немислимото, на пръв поглед, немислимото от нас четиримата, защото ние давахме прогнози тук и всички бяхме категорични, че ЦСКА ще спечели този матч. Спечелиха с 3-0, можеха да спечелят и с още по-сериозен резултат, защото имаха много добри положения. Въобще, Александър Томаш много добре беше разучил отбора на ЦСКА, беше настроил своите футболисти по начин, по който те излязаха с ножа между зъбите, както трябваше ЦСКА да излезе, но не го направи. Възползваха се много категорично и директно от грешките, които ЦСКА допусна, но в същото време принудиха ЦСКА да допусне тези грешки, пресирайки много смело в половината на ЦСКА, когато червените, бяло-червените в този матч се опитваха да изнасят топката. Показаха много директен футбол, много смелост, зарадваха своите привърженици и си мислят, че на фона на показаното от Спартак Варна от началото на първенството до тук, това е трети матч, тая победа би могла да даде допълнителни криле и самочувствие за малко по-нататък. Допълнително е и един личен, може и да е косвен, може и да не го смятат някой за успех, обаче за Сашо Томаш това е някакъв вид изкупление, защото нека да не забравяме, че през лятото той беше дълго време спряган за следващия треньор на ЦСКА. Имаше дискусии дори дали Сашо Томаш трябва да е следващия треньор на ЦСКА или не трябва. Струва ли си, не си ли струва. И в крайна сметка той от тази позиция, говорим в момента за непотвърдени информации, разбира се, но успя да надиграе тотално избрания за старши треньор на ЦСКА. Така че това беше едно показно от негова страна и от тук нататък за феновете на Спартак Варна има достатъчно поводи за оптимизъм. Аз специално исках също да се спра на играта на Спартак. Ти каза голяма част от това и то наистина е точно така. Но истината е, че винаги много съм симпатизирал на Александър Томаш като треньор. Защото който отбор да е водил, независимо, той беше в Верея, беше Черноморе, беше... Берое беше в Локо Пловдив. Навсякъде отборите му играят футбол и имат почерк. Личи си работата на треньора. И много ми хареса он ден пак изказването му след мача, когато той каза, че вярва в тренерството и в тренерската професия. Той иска да покаже, че тя е много важна. Аз винаги съм споделял това нещо. Треньорът е от особено съвременния футбол, в който особено пък в България, където кой знае какви звезди големи не се подвизават, треньорът е, бих казал, повече от 60% от успеваемостта на един отбор. И другото, което е, все пак в Спартак Варна личаха имената на няколко футболисти, които бяха в ЦСКА и бяха освободени от ЦСКА. Това вече вие сте. Започвайки отзад напред, имаме Ангел Грънчов, който беше в ЦСКА периода в В-група за последно. И преди това беше. При първата шампионска титла на Лудогорец Грънчов беше също в ЦСКА. Продължаваме с Йоан Балренски, който съвсем скоро беше освободен. И завършваме с звездата в този двубой, Ахмед Ахмедов, който изглеждаше като някаква немислима величина. Не, бе, той изглеждаше като Холанд. В момента. Да, стара защита на ЦСКА София, Ахмед Ахмедов, Евелово, между другото, защото показва много качества. Много качества, типични за добър централен нападател. Той в ЦСКА показваше страхотни неща. И що не е ЦСКА? Една контузия го извади от строя за много дълго време и в интерес на истината. Ахмед Ахмедов, за да стигне до тази форма, мина и в един период в Славия, където не можа да се наложи. Но ето, че сега и с качествена подготовка, и с здраве, и разбира се, с сигурност и с Изможене. Лидерството на треньорски щаб, който има около себе си, нещата се получават. Така че поздравления за тия момчета, които хвърлиха не просто бомбата, ами накараха ЦСКА да се почувства не като отбора, който е грант и отива за задължителна победа, а едва ли не като отбора, който е новак в групата и се фаща за главата какво му се случва. Сега, Томаш успя да ги сапониса малко с изказванията си преди матча, но не беше работата на ЦСКА да се... Какво ни е сапонисал? Каза, но всеки, който играе и с
ЦСКА и с Левски винаги говори горе-долу едно и също преди матча. Не беше работата на ЦСКА да се подхваща под това, като стигнем до причините за играта на ЦСКА, ми се струва, че това ще е една от причините. Една от. Но да чуем Ники какво мисли по въпроса. Ами, отминаха два дни, може би така по-различни неща ще кажа аз в моя влог, нашия влог с Томислав Бутонките. Може и да съм казал по-остри неща. Може би наистина тази загуба в ранен етап от първенството трябва да алармира. Ще бъде голяма грешка, ако бъде подмината с лека ръка и се каже, случва се, нямахме ден, отбора, противника имаше ден, но сега, така като се замисля, има логика тази загуба. Има логика. През цялата тази година, календарна година, ЦСКА с много мачевата миналия сезон и с началото на този сезон е на път да постави някакъв абсолютен рекорд в своята история. 2024 година може би ще остане в историята като годината с най-много загуби. Говоря за календарна година. Края на миналия сезон, началото на този вече. Така че какво чудо ще има в това? ЦСКА губиш от кой или не? Падна на Васил Левски от Пирин, падна от кой, от Ботев Пловдив, от Крумовград, какво ли не се случи в края на миналия сезон и сега защо това е продължение? Ами най-лесният отговор е, прочетал го като мнение, че те 9 от 11-те, които започнаха във Варна, са от миналия сезон. Това си е горе-долу отбора от миналия сезон. Двама нови, единия беше вратаря Диогеров, който наистина направи чудеса от храброст на полувремето, резултата да не е 5-0, и другия беше Делова, косовския защитник. Това бяха двамата нови. Всичките други 9 са от миналия сезон. Този отбор, който стигна до бараж, загуби бараж и така нататък, и така нататък. Те са същите, което води до темата за закъснялата селекция. Аз сега ще се опитам да дам една метафора. На какво прилича ЦСКА в момента? ЦСКА в момента прилича, приемаме, че паралелно с прословутата тема за селекцията, целият клуб върви някаква реорганизация, някаква трансформация. Може би ние не виждаме, ние виждаме само селекционните неща, нещата на терена, но може би в цялостния клуб, като начин на управление, като преструктуриране, върват някакви процеси. Та, ЦСКА ми прилича на следното, на човек, който има една къща или апартамент, няма значение, и е решил да направи основен цялостен ремонт. Основен цялостен ремонт. Започва, изтърбушва всичко, вади всички стари мебели, сменя на прозорци, дограми, врати, всичко доголо сваля стените и започва сега обратния процес. Започва да се слагат плочки, мивка, врати, дограми, завеси, дивани, телевизор, абсолютно всичко. Но точно в този момент, в този период, в изцяло изтърбушния апартамент е сложена една мивка, няколко стола, там туалетна чиния и казанче да душ, нали, да се осъществяват някои дейности и всичко друго е така, с краката нагоре и с едно допълнително условие. Майсторите, които трябва да направят целият този ремонт, идват само от 9 до 11, така по 2 часа на ден, защото са заети, може би по някаква причина, и бачкат по 2 часа на ден. Като това не значи, че хората в ЦСКА не работят, просто отмята се някаква малко видима работа. И според мен този ремонт на този човек ще продължи много дълго време. Много дълго време. Просто не виждам... Мене ми харесва твоята аналогия. Само бих добавил към цялата тази метафора, която правиш, че в същото време на големия ремонт на къщата ти трябва и да живееш в тази къща и същевременно да ходиш и на работа и да следиш майсторите какво правят. И точно тогава така. Ремонтът става доста по-сложен. И ти ходиш на работа, обаче не можеш да стигнеш до гардероба, нямаш, не си пренесал дрехите. Едно такова в момента едно разхвърлено половинчато и това неизбежно води до тези неща. За мен не е изненадващо, да, шокиращо е, и се чуда, не знам, не мога, трети ден не мога да си дам
точен отговор на въпроса откъде трябва да се подхване. Да спешираш майсторите, да ги помолиш, да ги накараш, не, да работят от 9 до 6 вечерта ли, спешно да увеличиш бригадата от петима на 10-15 майстори или да викнеш, може би, някакви допълнителни средства да вложиш. Да, това е много важно. С пари, може би, този ремонт ще се направи за 2-3 седмици. Ако с предварително въведения бюджет, ще стане с месеци, така че може би и това е. Опитвам се в метафората да наблегна на някои неща. Аз знам, всеки казва, чувам от феновете много изречения. Абе, новата власт, новите собственици имат много пари. И странно защо не ги харчат. Дадена е пълна власт на двамата изпълнителни директори, странно защо не ги харчат, защо не взимат футболисти. Видно е, че няма. Аз и в влога си говорих, не може. Значи, с цялото ми уважение към тези момчета, но те има опасност да се прекършат. Освен много рязко, ако не направят някаква серия от чудесни игри, но и Чорбаджийски, Петко Панайотов, другите момчета, които се ползват, макар че са всеки нов, те все по-малко ще се ползват, това е видно. Трябва постепенно, не може. Не става ти да им вмениш отговорност и да кажеш, давай, нали, Чорбаджийски, ти си нашия човек, трябва да вкарваш гол след гол. Не може. Трябва да вземеш едно, две, три. Това е така, само дето тук е отговорност, Ники, преминаваме вече и към матча, е редно да поемат и тия, които са по-опитните, тия чужденци, на които се разчита да вдигат класата. И ако в съответния двубой, част от тях разочароваха тотално. Ти следиш ли между основните информации за ЦСКА, следиш ли какво се случва с втори отбор, така наречения дублиращ отбор? Следя. Който е на последно място в групата човек с 0 точки, 3 загуби от 3 кръга и във всеки един от мачовете играят тези, които... Те защо не играят първи отбор? Какво там? Йога в миналия кръг, това е то не играл. Няколко други играчи. Ти разбираш ли, че нещо не е както трябва? Нещо не е както трябва. На тези играчи им се търси начин явно как да се прекратат договорите. Те играят в по-миналия кръг, мисля, че в Добрич игра Брайан Кордоба, Фаетон, Амос Юга, Босато на вратата, айде Босато по принуда, наистина с извинения. Те играят и падат от Спортист Своги, от Добрич, от кой ли не. Значи нещо кардинално и тук някой ще каже, абе, айде стига си намеквал с това за тежкото наследство, тако, но то е видимо, те фактите са видими. Това са играчите, това са от миналия, норвежците. Окей, направят един матч, някой от тях или двама направят някой матч, 5 матча ги няма никакви. Карасо, нещо сбъркаха му позицията ли в схемата на новия тренер, нещо не се чувства това, че направи що годе приличен сезон, никакъв го няма, нещо не е както трябва. Отзад, значи и тук, че фокусира се доста вниманието към това, че трябвало нападатели нови да се купат, нови нападатели, какво правим с защитата? Тя защитата срещу Спартак беше като швейцарско сирен, то беше нещо страшно. Да, абсурдното между другото е, че първите два кръга ЦСКА допусна един удар към своята врата от два мача с Лудогорец и с Хевър, а срещу Спартак Варна нещата се получиха по съвсем различен начин. Обаче това, освен на прекалено лежерната игра на ЦСКА, заслугата трябва да си е на Спартак, които пресираха и на практика, за да се стигне до тия удари, всъщност това бяха отнети топки много близо до наказателното поле на ЦСКА или в половината на ЦСКА, в голямата си част. С изключение, да кажем, на втория гол на Спартак, който там пък беше една, не една, а две фрапантни грешки на как ми избяга името? На Шопов, точно така. Първо, по безумен начин центрираш топката при едно обещаващо положение за ЦСКА и второ, по някакъв още по-безумен начин допускаш тази топка да мине през тебе и да излязат двама човека срещу вратаря. Така че... Тук вече, значи, трябва, няма как да не разкритикуваме и спортно-техническия щаб, защото излиза от всичко това, което говорим, че Спартак Варна те е разкрил. Значи Спартак Варна само на база на два изиграни матча, защото те с този новия треньор и новата схема на ЦСКА са изиграли два матча. Лудогорец и Хевър, значи за два матча Сашо Томаш и неговия щаб са успели да те разкрият, да те разгадаят и да те хванат в крачка. Абсолютно в крачка, което е пък недопустимо, защо не е бил разузнат пък от своя страна Спартак ли, както ти казваш, подценен ли е матча,
в смисъл, отиваме малко на, така, на Моренце, сутринта, армейска сутрин, шегички, там прегръдки, селфита, награди. Няма лоши в това. Аз отбелязвам, всички тия активности са чудесни. Ние с тебе двамата много сме ги приветствали и те са страхотни. Нека се случват още повече, но те трябва да са една на паралелна съпътстваща програма на футболния клуб, който крайна сметка се изявява на терена. Но тия неща поразлигавиха малко отбора. Според мен това са част от всичките тия причини, заради които ЦСКА загуби. Защото към това добавяме суперлативите за първото полувреме с Лудогорец. Айде, бихме Хебър, чудесно. Айде, пак не допуснахме удар, с изключение на един, където беше гола. Супер сме, невероятно сме. Контролите. 7 мача, 7 победи. Свикаш, така видя, че супер. Тук е сгромолясването. Контролите вървят на Банско, там вървиме по центъра като коледари. Супер, всички викат, те, браво, велики сте, супер си. И ти си прав, може би в един момент, тук на някакво подсъзнателно ниво си казва, абе, гледай, нещата супер си върват, бе, всичко е наред. Хората тук ни приветстват, обичат, нали, голям прав, че сме загубили в Разград, гей, тук как ни се радват, където и да отидеме по България, и някакси изведнъж нали, идва някакво цунами. И в интерес на истината, Ники, само секунда, в интерес на истината, да. Понеже днес гледах мача на запис, интересно ми беше да го прегледам, така знаеки какво се случва. Първите десетина минути на този матч, с изключение на един удар на Спартак, който не беше толкова опасен, ЦСКА си влезе в едно русло, в което да владее топката в противниковата половина, да разиграва пред и в наказателното поле на Спартак. Десетина минутки да си кажеш точно, о, тия са опечени, готови са след малко. И оттам идва един корнер, при който хлъзват ти първия гол и ти не можеш да реагираш. Това е проблема, че когато нещата станат напечени, ти не можеш да реагираш. Да, влезе втория гол, а между първия и втория гол имаше достатъчно положение за Спартак Варна. Те не просто да пазят преднината си, да я отвоят и след това отвояването да дойде заслужено. И след това реакция никаква отново. На почивката треньора направи няколко смени на клуб. Четири. Това рядко се вижда между другото в световния футбол. Четири смени на полувремето. Опита се да смени по някакъв начин и постройката на игра. Опита се и изпълнителите да смени. Никакъв резултат от това нещо. Даже още по-зле игра отбора на ЦСКА. Нали, в добавка, като още един пирон дойде третия гол на Спартак, който беше след една грешка при изнасянето на топката на Делова, който беше изведен пред двамата централни защитници, защото Кордоба влезе, нали, като централен защитник да играе заедно с Християн Петров. И стъписани, абсолютно стъписани. Това, че ти излизаш лежерно и не можеш да реагираш на първи, втори, трети удар, това е много сериозен проблем, от който трябва по някакъв начин да се излиза и треньора тук има планина за катерене в това отношение. Но това, което отново се набива на очи, е, че в отбора не изпъкват лидери. Точно тия, които в момента, в който трябва да са креативни, да дадат финалния пас, да натиснат, да ударят топката във вратата, защото ЦСКА нямаше и удари във вратата на всичкото отгоре. И за това беше много показателно, че треньора най-креативните си футболисти ги извади на почивката. И Шопов, за който този матч си беше тотален провал, Хайнц, който пореден матч бива заменян все по-рано и все по-рано, може би трябва много ясно да му стане и на него в съзнанието, че нещата не могат да продължават така. И той върви към мачове за втори отбор. Там го виждам съвсем скоро, с Труска Слава и с Каршем, който направи доста грешки в този двубой. Част от тях можеше да струват. Какво значи скъпо при положение си ти вкарали три гола? Колко по-скъпо да са ти грешките? Така че много причини има за това нещо да се случи. Предстои да видим дали могат да се вдигнат от това. За стъписване и за блокиране, бих добавил и първият кръг, все пак матч с Лудогорец, тогава по друг начин се случи. Тогава пък стоиш добре на терена, в значителна степен контролираш матча, рязко Лудогорец ти вкарва гол и край. Край. Пълен блокаж. Все едно някаква кола, която заяжда и блокира и не може да мръдне повече. Добре, значи за втори път се случва. За втори път по различен начин, защото тук е по-скоро лежерното отпуснато начало и изведнъж, нали, някакси не можеш да влезеш, чувстваш се къде, не можеш да разбереш къде се намираш. Там пък друго, владееш, вкарват ти гол
И то сравнително рано във второто полувреме, имаш почти едно цяло полувреме да реагираш по някакъв начин, като в разград под реакция се разбира и да гониш хикса. Абсолютно това няма да се приеме като провал. Ти нищо, нищо, абсолютно край. До там матчът свърши с автогола, който се получи на Християн Петров. И това вече, да, тук говорим за сериозна психология. И тук работата е изцяло на треньора, на тренерския щаб. Може ли аз да кажа нещо? Да, може, може. Понеже говорите, прощавайте, че влезли лежерно. Какво значи лежерно, че са влезли? Чете, аз, кажи ми, кой мач не са влезли лежерно тук от 4-5 месеца? Ами не, ето първият мач с Лудогорец не влязаха лежерно. Добре бе, хубаво, ама едно полувреме. Получава се ситуацията миналата година. Когато ЦСКА София си печелеше мачовете, обаче ги печелеше на мъка. Трудно, виждаш тегаво. Дойде мача с Локомотив Пловдив, със същия този треньор сега, Александър Томаш. Mm-hmm. Томаш беше треньор тогава, Томаш беше треньор на Локомотив Пловдив. ЦСКА изигра едно страхотно първо полувреме. И още тогава си говорихме, че това е нещо, което може да е нож с две остриета. Аз го намекнах след мача с Лудогорец. Не исках много да говоря на тази тема, защото и мен би ме боляло, нали, да загубиш такъв мач, защото те не заслушаваха да го загубят. Ма какво значи влязал си лежерно? Добре, чакай сега, ти хубаво един път си паднал. Не мога да влезеш лежерно на чуж терен, където ти нямаш публика и имаш 5-6 хиляди срещу тебе. Не, не може да, ама ето. Ама не, какво значи лежерно? Този отбор играе едно и също, той е вашия отбор, играе едно и също от половин година сега. И аз им гледах доста мачове. Не, не съм съвсем съгласен. Ма как не си съгласен? Та с кой играхте? С Ботев Пловдив полуфиналите ли изиграхте като хората? Там не беше ли лежерно? Не, виж, между като хората и не като хората, и да има различен начин на игра, са две различни неща. Тогава аз не казвам, че като хората. Опитват се нещо друго да играят. Давам примера с Ботев Пловдив, защото и двата мача бяха надиграни. Примерът с Локо Пловдив тук, които също биха на това. Пирин. Пирин беше много фрапантно. Той неки точно това ти казва в началото. Ама и аз това казвам, че това не е лежерно. Това е, според мен, това е лицето на този отбор в момента, който със сигурност трябва да се промени и то трябва да се промени към добро, защото става дума за един от грандовете в българския футбол. Но не се учудвайте на тая игра, защото аз примерно не бих се учудил. Когато стане тенденция, си прав, че то започва да излиза като, той като правилото, пък останалото е изключение. Да? Аз честно да ти кажа, толкова... Те са същите, бе. Същите точно играчи. За това става дума. Аз от, 9, от 10 полеви играчи, 9 са същите. Айде, вратаря го оставаме. Аз толкова години гледам футбол, не си спомням ЦСКА в колкото и слаба форма да е бил, да е правил толкова загуби. Тук те от няколко месеца те само падат. Да, лошото е, че голяма това част от тия футболисти си свикнаха да си падат и да няма много сериозни последствия от това. Еми да, като няма други. Mm-hmm. Така че ще трябва, както Стойчо Младенов в едно време в Самоков, както тропна по масата, някой да тропа сериозно. И в метафоричен и в прав смисъл. Той и Филип Филипов тропна по масата. Ама ден, той да тропнеш, кой бе, Явка, кой, кажи ми, петата смяна, която вече последен шанс, там при 0-2 или при 0-3 или аз не знам нещо да прониш, влиза Петко Панайотов, едно чудесно момче, ама кой и ти, ето като няма кой като не ти пари под това, ти като не усещаш конкуренция, то няма кой. Значи, няма виж, кой. За няколко, съперник няколко като... Няколко чужденци, които, за които казаха, че общо 200 хиляди лева на месец им е заплатата, общата на там е 4-ма юнаци, те играят за втори отбор. Това за съперник, е какъвто е Спартак, нали, Варна, сега, с цялото ми уважение, да. С тия футболисти, с правилата на стройка, нещата трябва да се получат. Е, така е, да, така това е. Оказваме. Не и, трябва и да купуваме футболисти за по 2 милиона евро, за да мога да биеме Спартак, да. Варна. Но това важеше и за матч с Пирин, примерно, да. Който загубиха и за матчовете в Крумовград, там какво беше 0-0 или някаква мъка. Ами, да, ама то... Не знам. Аз не знам. Добре, дай тогава двамата да отговорим на въпроса, кой трябва да тропне. Кой трябва да тропне по масата. Така, опциите са. Треньора ли трябва да тропне? Изпълнителните директори ли трябва да тропнат? Шефа на фондацията Данил Илиев ли трябва да тропне? Собственика ли трябва да тропне? Кой трябва? Някой трябва да тропне по масата. Ние може и да не го видим. Айде, помня, при Стойчо Младенов беше видно до такава степен тропна, че спящия до него Мишо Вълчев се сепна и се стресна човека, доста сериозно се притесни, но ти помниш тогава ситуацията, мисля, че пак беше трети кръг, ЦСКА прави слаб матч в Самоков. Трети кръг пролетта. Самоков, да, и Стойчо Младенов ти казва,
тропа и вика, ще станем шампиони. И станаха шампиони. Ма това казах. Той Филип Филипов каза също този ден. Ема, той го каза съвсем директно. Юмрука, само дето. Е, не удари юмрука по масата. Е, какво? Ма той каза, нали, ама тропна и ще видите, ще станем шампиони. Ма кога, за това за кога важи? Кога, това, е верно, че не, това е верно, че не поясни ами, кога. Ники, с тебе мисля, че би трябвало да сме пределно ясно, че за тази година е... Така да кажа, дъждовна, леко ясно. Не чак толкова вероятно. Тази е дъждовна, ясно. Тази а, така. Е писали дъждовна, ама въпросът е да, да се усети, нали? Това оговорихме цяло лято. Знаеме, че предстои реконструкция, ремонт, преструктуриране и така нататък, но да се, да се види, че наистина нещо се прави, че майсторите работят на пълни обороти, но просто къщата е много голяма, нуждае се от пълна подмяна на тръби, на електричество, на всичко и ще отнеме време. Но да се види, че се прави. А мен това ме притеснява, че нищо не се прави. И сега пак стигаме до... едва ли не, темата за селекцията се превърна в дребнотемието. Не се крика, сега пак добре тази селекция. Хубаво. Еми, добре, ама наистина пък то стана пословично, бе. Да не може, завършваш 10 мача от миналия сезон си без нападател там, откакто Каранга влезе в серия от наказания и не знам си какво. И, и започваш сега пак новото първенство, 3, 4, 5, 6 мачи изкарваш само с чорбаджийски, нали? Нямаш реално така попълнение нападател, на който да разчиташ да... Аз дадох пример сега, за... Тук 3 мачи са минали, не са минали 6. Да, те ще минат 6. Сега другия матч е в неделя. Не, днес да са, да са купили някой, да започне да тренира, да няколко дни кога. То па е така, ще си ми е втори, сега четвъртък. Чай да проверя, да не съм изтървал нещо. Да, виж, не си изтървал. Ама дадох пример лотонките с, ако щеш, като някакъв SOS, като спасителен пояс, като някакъв вариант. Абе, Черно море, как намериха, намират Клаудио Кешеро на 37 години. И той мога ти кажа, че ако се мобилизира и стегне един сезон, то Кешеро, той си е доказан голмайстор и такова нещо. Вземи спешно. И се връщам към темата, че такова дълго очакване и подбиране на нападател, нападатели, защото с един няма как да стане, носи прекалено голямо очакване. И натоварва този съответен играч или играчи с прекалено големи очаквания. Те ще искат от тези новите вече едва ли не да влизат и да вкарват единия два гола и другия два гола, някакво нападателно дуо. На мен ми е по-важно. Нали, е гати ресърча, е гати чудото, нали, какво е това подбиране, па толкова, ако не могат с първи вариант да отидат на втори, трети, резервен, четвърти, пети, взимай там нещо и това е, защото ситуацията е много плачевна. И чисто психологически ти гарантирам, че този мач ще натъжи много. С Лудогорец там мина някакси в графата, а е разград, кога ли не сме падали, ясно, ама тук този мач ще натъжи много. Всеки знае кой е следващия противник. По-нататък всяко едно гостуване вече става риско. Ти след като си паднал от Новака в групата, нали, казвам го без някакъв с целия ми респект към Спартак, но отбора е Новак. Значи ти като си... Не, ти не си паднал от Новака. Новака те е разнищил. Той те е като тапет те е разлепил. Значи какво да очакваме на всяко следващо гостуване от тук на сетне? Не знам, за мен трябва някой да тропне по масата, така че да подскочат всички. За мен е доста по-важно да ти кажа от това да се накупуват нови футболисти, на настоящите футболисти, каквито и качества да имат те, да им бъде пределно ясно обяснено къде са попаднали и каква отговорност носят, когато играят с екипа на ЦСКА или за който иде грант. Ама са наясно, да са наясно. Не, не са наясно. Наясно са, че те са професионалисти и трябва да си получават заплатата редовно и да е една хубава заплата. Трябва да са наясно, че има едно огромно количество хора, които се вълнуват от всяка тяхна стъпка, крачка, тренировка, удар, подаване и какво ли не. Трябва да са наясно, че тия хора се вълнуват в ден на матча от самото, от самата сутрин им е нервно какво ще стане на този двубой. И ако ЦСКА не спечели или не се представи добре, това им обезмисля цялата седмица напред и гледат накриво и нервно в продължение на една седмица. Че това за едно огромно количество хора е начин на живот. А това не го осъзнава. Да го обясниш това нещо. Но това ми звучи изключително идеалистично. Как да го обясниш това на Матиас Фаетон, който в момента е резерва и влиза да спасява мачовете, който днес каква да сме 5 август, той не знае, той е казал на агента си най-вероятно
Бос, търси ми отбор. Той не знаеш до края на август. Може би си търси отбор, може би преговаря в момента. Значи, Матиас, то на следващия път и 10 минути няма да играе. Ами окей, ими какво, и каква е печалбата на ЦСКА? Нали? Тия дет не играят и са във втори отбор им цака. А Мосюга, нали, да, нали, говориш за лидери, няма лидери. 2-3 седмици ни лъжат, че го болели петите. Той играе с Спортист Слоги, пада в Б група. Той значи, толкова играе. Окей, толкова играе. Значи, какво да им промениш? Какво? Споменахме Тобиас Хайнц. Ми за 10-ти път, само понеже следях вчера социалните медии, Фейсбук, какво, как реагират феновете. Еми за 10-ти път лидера на сектор Г пише и намеква, че Тобиас Хайнц има проблеми с дисциплината. Така, за 10-ти път ето, го пише. Това е част от тия неща. Добре де, част добре от тия де, неща, да. Е добре де, тия шефове, не ми казвай, че нямат властта и силата да го викнат. Тобиас, седни тук, ще викнат там с шефа на фондацията, с господин Илиев, нагоре, ако трябва, ще дойде баш Биг Боса, ще каже бе момче, ти си в ЦСКА, стегни си или си аут. Не може, на нова година го написа, на пролета го написа, вчера пак пише Иван Велчев, че Хайнц виси до ранни зори по рулетките. Еми, ставаме за смях, извинявай, ЦСКА става за смях така. Ако това не могат да го променят, значи нещата според мен са изпуснати от контрол. Тук е така. Викаш го и казваш, момче, или на секундата спираш, ама на секундата или шут отзад. Какво като си Тобиас Хайнц, да не е па... Тук да, си прав. Да не е, еми, тук си прав. Мария. Но и са, извиняй, не знам от някъде, те трябва да се тропне. Трябва да се тропне, пак казвам, така че да се, ако трябва маста на трески да се разфърчи. Обаче, не знам, сега... Като не е Тобиас Хайнц, трябва да играе кой? Симеон Александров от втори отбор. Чета, че страхотни изяви има. Сменен на почивка. Еми така, четох кратък репортаж от мача на втори отбор. Ама, ето за това ти говоря. Втори, трети, в който и отбор да си, като си там, ти трябва да се доказваш, за да можеш да надделееш от конкуренцията, за да можеш да покажеш, че става нещо от тебе. А не да ми се лигавиш и да... Вие сте го уловили за звезда, как се появи. Амосюга, че пак го споменавам, Амосюга, наистина, на него не му ли е безкрайно неудобно, не, че играе във втори отбор и пада от Спортист Своге, от там миналия кръг, от кой са паднали, от Добрич, нали, пада от тях, не го ли е срам, там сигурно на стадиона, където е се играл матч, аз не знам къде е имал стотина човека и те се подиграват, че падаше в Б група. Не му ли е неудобно? Става за смях. Да, Ники, ще те помоля вече за последни изречения, защото става доста тъмничко при тебе и трудно ни е вече да различиме с Каршем ли си, Юга ли си, кой си. Пуснаха лампи отзад, но ще привършваме, да. За мен наистина трябва... Вижда се добре, бе. Да, сериозно трябва да се тропне по маста и нямам отговор към този момент. В какво точно се изразява това? Нали, има в футбола, има такива традиционни модели от този род, примерно смяна на треньора, сменя се или изпълнителен директор, знаеме Гриша Ганчев смени няколко пъти, освободи при кризи, футболни кризи, освободи дори Стойчо Стилов, макар и оказало се може би фиктивно, махна Пламен Марков, махна други, постоянно са се смеяли нещо, само казвам аз, не че призовавам за нещо да не бъда разбран криво, на футболисти се освобождават, взимат се нови, нещо трябва да се промени, глоби, ако трябва казваш, 2 месеца без заплати, без премии, не знам, нещо трябва да се промени, но по такъв начин, че да има ефект. Да има ефект. Иначе, ако няма ефект, пак казвам, ще си продължат по този начин, ще изпаднат в още по-голяма криза. Не знам, треньора, нищо не мога да кажа. Сега някой ще каже, чакай, нали искате да спрете с тези... Аз, мен Томислав Стипич ми е безкрайно симпатичен, но като поведение, нали, но като футболна така идея, като футболна философия, не мога да свана още каква му идеята, но треньори в ЦСКА
в близкото и по-далечно минало са махани след третия кръг. За съжаление, такива са реалностите. Павел Дочев, един чудесен специалист, бе махнат след третия кръг, след равенство в Севлиево, срещу Видима. Бе махнат след третия кръг. Казвам просто, че няколко са начините. Кой ще изберат, не знам, но нещо трябва. Ако така го караме, нали, защото има и другата методология. Спокойно, спокойно сега забравете този матч, спокойно дишайте се, но нищо не се е случило, спокойно учете. Окей, може пък и това да проработи, не знам. Нямам представа, но това във Варна бе просто толкова шокиращо, че не знам. Чак по такъв начин на терена игровото ти поведение да е такова безразличие, такава апатия, такава невъзможност изобщо да влезеш в матча. Стипич вика, какво каза? Нас нямаше в матч, все едно някакви деца бяха. Нещо такова ли каза? Нещо от сорта, нали? Не знам, просто... А попитаха ли го защо е било така? Не съм сигурен кой какво е питал, но, Ники, пожелаваме ти една приятна вечер. Внимавай да не се спънеш някъде в тъмното. Приятна вечер. Човек си прави планове преди месеци за лятна почивка, отпуска, по-късно по време на лято излиза програмата. Развалиха ти почивката ли тия? Излиза, не бе, слушай, излиза програмата и ти си викаш, ай, тук ще отсъствам, нали, 2-3 пари, а, я да видя, нали, фрайлто не ми има. Матч с Спартак Варна, лесна работа, то ще го такова, не бе, ще го гледам, нали, ще мине такова, поне почивката си върви. Еми, тъй футболистите така си казаха, бе, Ники. Боже, просто не знам. Тия хора ще ме побъркат. Просто ще ме побъркат. Късно е вече. Да. Ами, колеги, от мен е толкова. Тук ви оставям, тъй като видимо стана тъмно. Благодарим ти. Борато, лески лети. Няма стигане. Това е като... космическите са малки. Знаеш, че винаги много съм уважавал чувството ти за хумор. Особено, не, просто казвам. Особено когато го употребяваш на време. Ослагам се на фактите. А, ти щом се останеш на факт, значи не си гледал мача на Левски. Само на фактите. Четох, не бе, четох. Примерно изказването на Генчев, че са пропуснати много положения. Значи Левски лети. Еми, сега колко летат, не знам. Знаете, че ако ще сменяме темата, направо да продължавам сега и после да пуснем това. Заповядай, добре, Ники, благодаря ти, ако искаш, слушай за Левски, ти винаги. Не. Винаги си се интересувал от Левски, така че няма да излезеш нещо. Аз се интересувам, ама въпрос е и щаба на ЦСКА да се интересува от съперниците, както аз се интересувам. Ама явно не се бяха интересували от Спартак Варна и не си бяха научили урок. Да, а в интерес на истината бяха се поинтересували, защото уж ги гледаха мачовете на Спартак Варна и в Пазарджик и на Бистрица, но това не си пролича в това, което беше показано във Варна. Сега насочваме се към темата за Локомотив Пловдив и Левски. Радвам се да се видим и чуем отново. Поздрави на колегите водещи студиото. Много съжалявам, че ги изоставих Борето и Явката сами, докато и Ники е в заслужения си отпуск, но се налага да покоцукам още малко в домашни условия. Нямам търпение да се върна в студиото, си поговорим. Разбира се, за Левски ще стане дума. В началото да ви благодаря за многото пожелания вчера за рождения ми ден, във Facebook страницата на Престадиона, пожеланията за бързо възстановяване. Надявам всичко да е наред, правя каквото трябва, чакаме рехабилитация след една операция на коляното и нямам търпение да се върна в студиото да видя Левски на живо, защото Левски играе силно. Левски играе много силно, прати феновете си в еуфория. Страшно се надявам тя да продължи максимално дълго. Колко зависи от онова, което ще става на терена, когато играят футболистите на Генчев. Каквото и да кажем за летящия старт на Левски, ще бъде абсолютно заслужено. Мнозина се чудят, абе дали пък не се радваме много повече, отколкото трябва, какво толкова е станало. Струва ми се, че левскарите имат абсолютно заслужен повод да си се порадват с кеф на този отличен старт през сезона. Няма дори смисъл да припомням всички перипети, през които Левски като клуб, като отбор с различни спорттехнически ръководства премина през последните много години. Ама много години. Феновете на Левски колко се напатиха и така нататък. Всеки такъв добър старт, всяка победа по принцип, трябва да е повод за радост. И затова ми се иска да виждам левскарите усмихнати,
Много не мога да излизам от къщи в тези дни, но чувам достатъчно хора, мои приятели, колеги, които се радват за това, което става в Левски, и така трябва да бъде. Разбира се, дай Боже, добрата, отличната серия да продължи. Левски играе мачове, които са в графата такива, че могат, трябва да се вземат. Задава се едно дерби с Лудогорец, дали то ще се играе или ще бъде отложено, зависи от желанието на шампионите и така нататък. Но, струва ми се, онова, което искам да кажа всъщност, макар че минаха 2-3 минути от краткото ми превю, е, че изглежда, пак ще бъда леко предпазлив като човек, който винаги обмисля ситуациите, но този път по-смело ще кажа, Левски оцели ваксата. Това е важното, което иска да ви кажа. Струва ми се, че Левски оцели ваксата. Говоря чисто футболно. От към взимането на треньор с целия щаб и футболистите. Ако случайно сте имали удоволствие да покарате писалки, така наречените ски за беговите дисциплини, аз като младеж и в училище, и в спортната академия съм участвал в състезания по ски бягане, ще знаете колко е важно да оцелиш ваксата. Грубо казано, ако не я оцелиш, буксуваш с ските, с писалките, и ски бягане се превръща в едно мъчително ходене, в което така се уморяваш, че на стотния метър си приключил, ако си аматьор, какъвто бях аз. Но ако си оцелил ваксата, само бодваш теката, мърдаш крака и ските летят. Мишчилите са много по-малки. Просто всичко става по-леко, така както трябва. Струва ми се, че с наемането на Генчев и щаба му, с привличането на повечето, не може да гарантираме за всички, рано да даваме крайни оценки, но на повечето футболисти, с това, което те загатват, да, Левски оцели ваксата. И отличен старт на сезона не е случайност. И ако предпазливо, след първите две победи на Левски с много голове, 10-1 голова разлика, казахме, айде да дойде по-сериозен съперник, айде да бъдат подложени на повече натиск, да видим как ще излежат, защото играва срещу по-слаби отбори, Локомотив Пловдив е сериозен съперник. Любо Пенев е отличен треньор. Лаута е чудесно място да покажеш възможностите си. Пълен стадион, разкошно море от синя публика, за съжаление много сини фенове останали отвън заради лоша организация, създаване на стадиона и така нататък. Точно там Левски направи великолепен матч. Мачо от тези, дето гледаш и си казваш, абе това нашите ли са? Бре, това така ли играят наистина? Извинете, ама аз съм фен на Локомотив Пловдив, на футбол, който играе през годините, на многото легенди на чело с Христо Бонев и така нататък. Но Левски по едно време развинти Локо Пловдив. Имаше 2-3 минути, в които сините могат да вкарат 3 гола. Положение, града, корнер, сам срещу вратара, Луко спасява. И всичко това беше плотна, разнообразна игра. Не случайно феновете на Левски разбират от футбол и аз съм много критичен към отбора си. Не случайно сега са в еуфория и при подигната на щите. Те виждат, че отбора играе добре. Отбора играе по-различно от това, което показваше миналата година. Отбора играе директно, напада с лекота, напада разнообразно. По съвсем друг начин излежа нападението, вече с един типичен централен нападател като Алекс Колев, с куршума, който около него върти ляво-дясно, създава положение. И когато влезе Мустафа Сангаре, нещата стават страховити за съперника. Тръгнали по лявото крило, ходи го гони. Кръга на шегата. Запричване освен болтама с топка. Така че, знам, че ето сега, като кажа всичко това, мнозина ще кажат, пак ноги, дигате, пак надувате балони. Бе, не е страшно да похвалиш някой, не е страшно да дигнеш някой, не е страшно да се порадваш, че отборът излежа добре, че започва да побеждаваш. Този летящ старт на Левски, макар и след само 3 кръга, ако погледнете класирането, ще видите, че позволява на сините вече дори да погледнат назад и да забележат, че част от основните им конкуренти в битката за първите места направиха грешни стъпки. Изостават на 3, 4, на 5, на 6 точки. Само след 3 кръга. Ако Левски запази тази тенденция, нещата ще стават много сериозни. За сините дано да го направи. Левски има отличен треньор, Левски има наглед съвсем сериозна селекция. Тя те първо ще се разгръща и струва ми се, че ако успее да запази позитивните резултати и игра, времето ще работи за този отбор на Левски. Защото той те първо ще се сработва. И повечето играчи дойдоха преди месец. Левски взе централен бранител. Той те първо ще влиза в игра. Дано да е попадение, на визитка изглежда великолепно. На визитка изглежда такъв, какъвто трябва. Така че спокоен съм до степен и доволен, че времето ще работи за Левски. Дори пауза за националните отбори, която обикновено прекъсва една добра форма на отбор, в случая на сините, в случая ще е добре дошла. Треньора ще може да работи всеки ден с тези футболисти, нищо на контрола да има и така нататък. Този отбор те първа ще се сработва.
А позитивните резултати само увеличават доброто настроение, позволяват импровизация, създават химията между треньора и футболиста, създават химията с трибуните, а трибуните бушуват. Вижте какво става в социалните мрежи. Сините фенове се поздравяват, щастливи са, доволни са от това, което се случва. Аз няма да строя, повтарям, че Левски направи най-важното в последните месеци. Ръководството плати задълженията към НАП и към Столична община. Това беше големия воденичен камък на Левски. Това най-вече спираше, правеше труден живота на треньорите, минали последните няколко сезона. Не можеха да разполагат с футболисти, които искат. Не, че сега са потекли реки от пари, но очевидно има по-добри финансови възможности и селекцията се получи. Каквото и да гледаме, колкото и нихилистично да гледаме, онова, което има на разположение Генчев, създава отлична конкуренция на всеки пост, от вратаря до централния нападател, през съжитниците, през халбековете, през халфовете и така нататък. Да, в Левски има конкуренция. И очевидно този стил пасва на футболиста до степен, че дори толкова сривани от критики фадига започва да бележи. Играе с настроение. Има настроение и усмивки. Това е най-важно. Ако това запазят левскарите, със сигурност ги чакат още по-добри времена. И маха мача на Лудогорец до първата международна пауза до края на август, Левски може да печели мачовете си. И това да го държи високо в класирането. Само в скоба ще отворя, че по традиция, последните 10 години, това си е мое наблюдение, вие може да не сте съгласни, тръгнали Левски силно, не се случва толкова често, затова се набива на очи и се помни лесно, тръгнали Левски силно в началото на някое първенство, станали заплаха за хегемона, изведнъж съвсем случайно започват садистските тесли към Левски, за 2-3 мача ги опаткват, сините се сдухват, викат тая и тая година, нищо и всичко свършва. Така че лично аз ще гледам много внимателно реферите в следващите няколко мача, как ще свирят и дали ще забележат тази тенденция. Сигурно се надявам при така нареченото, отварям леки кавички, ново ръководство на футболния съюз, да няма тази тенденция и да видим как ще свирят съдиите, но това в момента само го вмятам, защото просто си знам, че няма да е за първи път, ако нещо подобно се случи. Така че ще спра до тук. Надявам се вече да се виждаме по-често. Много ми се иска скоро да се върна в студиото. Много ми се иска скоро да се върна на трибуните на Герена, за да си гледам любимия отбор на живо и да стана част от радостта, която феновете на стадиона изпитват. Но за сега и пред телевизионния екран нещата изглеждат приятно за човек, който е минал през операционната. Една така хубава игра и победа на Левски вдига, повярвайте. Много пъти го казваме като клише, ама сега го изпитвам на гърба си. Хубаво е да видиш отборът и да играе силно и да побеждава. Идват ти малко силички и кураж и най-вече добро настроение. Чухме Томислав, сега собствено аз съм съгласен с всичко, което каза и няма кой знае какво да добавя. Ще спра на някои неща, да е. Ще започна с това, което казах още в началото на предаването, че по мое скромно мнение, от, да го кажем, от август миналата година и даже от юли месец, Левски не е играл толкова силен матч. Аз като играят силен матч имам предвид цялостно. Цялостната игра на отбора. Може са били и с 1-0. Но въпросът е, че във всяко едно отношение, в 85-90% от матча Левски доминираше и играеше по един и същи начин. Ясно е, голямата заслуга на треньора Станислав Генчев наистина се оказа попадение. Каквото между другото, синята публика многострадална, има нюх към тези неща. И затова Генчев беше прият така, даже бих казал, топло, радушно и всички му се радваха. Аз не чух, например, аз не чета Фейсбук и такива неща, сигурно и там има. Започвам да си мисля, че много хубаво правиш. Молите се, сега то човек, ако чете и се впряга, се гръмва след това. Така че всеки има право да си пише каквото иска, да си мисли каквото иска. Както и аз имам право на мнение и затова си го изразявам. Сега верно е, че ние тук с теб имаме възможност, имаме голяма трибуна, нали? Но мисълта ми е, че също бих бил предпазлив, аз не съм също по големите приказки. Аз съм гледал на времето Левски, който печели 10 мача, 14 мача поред от началото на сезона. Така че сега 3 победи не могат толкова да ме впечатлят. Но това, което ми харесва, е начина, по който се стигна до тия победи. Съгласен съм, аз и петък бях предпазлив, ти знаеш. Казах, че това е първият сериозен тест. Всъщност, какви са тестовете за Левски? Предполагам, че и за това отбор е същото. Гостуването на Ботев и на Локомотив Пловдив, гостуването на Лудогорец и на Черно море. Горе-долу, там са тия, ако тия... И най-вече дербито.
Дербито е друга бира. Дербито си е ясно, то си е номер едно винаги. Говорят и за цялостното развитие на първенството. Ти ако биеш ти отборите, дербито сега не мога. Е, винаги има някой допълнителен хит на сезона, който може да... Абе, добре, може. Хубаво. Как бъдеш карам в критериите. Крумоград, както беше миналата година. Казвам го не с ирония, напротив. Истината е, че Генчев много бързо успя да инфилтрира някой от футболистите в отбора, което беше много важно. Вярно е, че има, виждат се дефекти. Аз продължавам да го твърда и няма да спра всъщност за това нещо, защото защита Левски определено в някои моменти увисва. Вярно, с Локомотив Пловдив се представиха много по-добре. Кристиян Димитров беше много по-сигурен, поне обираше всички високи топките. Това му работата. Той е от центъра на защитата. От лявата страна Майкон импонира много технически и е бърз и атакува. Но все още трябва да се работи много в дефанзивен план с него. А той е много важен. От тая гледна точка, нали, че схемата, по която играе Генчев, просто предполага това нещо. Самия Станислав има най-голяма заслуга и за това, че ако си спомните в навечерието на сезона, мажоритарен собственик даде една пресконференция, аз даже го отбелязах тогава това нещо, и каза, че той Генчев си е правил селекцията. И аз много се надявам да е така и тук мога да кажа евала на Генчев, защото е оцелил футболистите. Сега ние не можем да вземем най-големите звезди на света, но явно са взимани хора за позиция, за пост, гледани са и така нататък. И другото, Томето спомена за Фадига. Аз цяла година дудна срещу Фадига. За да не вземе да се окаже, че той не бил толкова лош футболист. Ами предишният треньор да, не е могъл... Да се окаже, не знам. Не, аз това казвам, предишният треньор не е могъл една година да му намери мястото. И затова той се моташе като муха без глава по терена. Е, той играе ли сега на по-различно място, отколкото при Костов? Разбира се, той при Костов играеше къде ли не. Той беше дясно крило, па беше плеймейкър, па беше отляво, той навсякъде игра. Той влизаше... Играеше ли вътрешен халф по-скоро? Яворе, в оная схема на Левски нямаше вътрешни и външни халфове. Разбираш ли, всеки играеше където му каже треньора и играе на несвойствена позиция. Затова и резултатите бяха такива. Те самите футболисти една година не разбраха какво се иска от тях и как да го направят. Защото аз имам някакви бели съмнения, че и самият треньор не го разбра това нещо. Или поне не разбра, че няма изпълнители за това, което е на него в въображението му. Ние сме говорили друг път това. Но както и да е, според мен заслугата и тук е на Генчев. Както и на вдигането на нивото на Джават Елджимили, който за съжаление индикациите са, че ще бъде продаден. Което няма да е добре. Сега, ако ще го продадат за много пари, аз съм съгласен. Нали? Ние още далеч Левски не си е надвил масрафа. Но ако ще го дадат за някаква по-скромна сума, представя, ако не се лъжа там, един много голям процент отива за предишния му клуб. 40% или колко. Да си направят добре сметката, да вземат поне да има наистина полза от това. Не просто да се продаде, защото е конвертируем. Защото от другите футболисти, по лично мое мнение, конвертируваме Пламен Андреев, който може сега да отидеш да го продадеш и да вземеш добри пари за него. Другите трябва да го доказват. Те и с тях могат да стане така. И дай Боже. Но те трябва да го доказват този състав, защото това на практика е съвсем различен състав от миналата година. Генчев го прави сега на практика от нулата, този отбор, докато миналата година предишният треньор на Левски получи готов отбор с футболистите. И това малко не ми хареса, четах тук там подмятания. Костов е прав, защото Наско Сираков му се извини, че не му е дал футболистите. Как да не му е дал? Че той лятото му даде готов отбор. Готов отбор, той получи идея. Той е после, верно, после го продадаха целият отбор и останаха други. Там, за това съм съгласен. Ма пък какво толкова направи с готови отбор? Така че да не говорим на тази тема. Ясно е, че старта е чудесен. Левски играе зрелищно и прави кефа на публиката. Значи, винаги на Герена, а и където играе Левски, се е чувало сините в атака. Левски наистина трябва да атакува. Както може. Сега ти не мога да атакуваш със всеки. Нека да дойде тук Манчестър Сити да видиш как ще атакуваш. Но въпросът е, че за нашите условия, тук за България, ако щеш и в Европа, когато имаме сносни съперници, дори да са по-добри от нас, Левски трябва да атакува. И то това въодушевява хората. Сега, то не може да се печели винаги. Подхващам темата от Томето преди малко. Ще дойде момент, в който ще загубят някой мач, свършат някой на рамо. Но ако продължават по този начин, и ако отбор играе с такава амбиция, с такъв хъс, победи, че бъдат много повече от неприятните резултати.
пак казвам, трябва да бъдем резервирани без някакви дитирамби. Сега да кажем колко велики отбор сме, колко велики отбор сме, не е така още. Може и да станем много добри, и трябва да станем още по-добри, както и Генчев каза, но това трябва да става от мач на мач в течение на времето. Иначе, аз специално съм много удовлетворен от това, което видях в Пловдив. Не очаквах, очаквах, че може да спечелим мача, но не очаквах да го направим по такъв категоричен начин и с толкова и ясно изразена, пак го казвам за трети път, игрова схема. Което от своя страна обаче неминуемо води до там, че Локомотив Пловдив разочарова своите привърженици. Защото след частичната радост от Хикса с Ботев Пловдив, очакваха по-сериозна съпротива на отбора на Левски. И той имаше. Само, че Левски много ги надигра. Така, Локото изостана рано от, в резултата и с изключение, може би, на едно положение, един удар в гредата. Ефеали направи гредата. Не създаваше стойностни положения, като на мен ми направи впечатление, че честичко залагаха на едни центрирания в наказателното поле, висока топка, която винаги някой от защитниците на Левски я обираше и така и не можаха да осъществят сносен натиск през второто полувреме, когато нали, гола втория падна вече в... И той падна на края. Края на двубоя, интрига някаква имаше, но стойностните положения така и не бяха създадени, така че Локо Пловдив съвсем заслужено си го загуби този двубой. Не, това е ясно. Аз не казвам, че Локото са надминали себе си. Но все пак те са стойност на отбор. И те са почти същия отбор като миналата година. Почти същия отбор са. 8 човека или колко са същите. Аз поне също винаги съм им симпатизирал много. И винаги като гледам мач на Левски с Локомотив Пловдив, гледам с, така да се каже, една доза повече снисхождение. В смисъл такъв, че... Абе и тия са ми симпатични, нали? Но играят също моят отбор. Истината обаче, че ето и ти видя, вие го кахте от тебе. ЦСКА София наистина игра много слабо, но срещу себе си имаше отбор, който беше абсолютно наясно как може да им парира играта. Левски бяха наясно с това нещо. Явно, че всичко си беше на място в отбора. Но пак казвам, да не, сега може би ни чака много по-труден мач срещу Крумовград София, защото Крумовград погледах малко с Ботев Пловдив, те не са никак за подценяване. Отбор, който може и да се затвори, може и да ти вкара гол. И сега искам в индивидуален план да кажа нещо. Поне слушам от тук, от там. Аз също Сангаре го харесам много. Значи, той е футболист, който може да въодушевява публиката. Той е точно такъв тип футболист. Експлозивен. Експлозивен, с дрибъл, с желание. Той демонстрира страшно желание за игра. Той още с влизането и търси топката. И онзи ден за тия там колко минути изигра, той поне 5-6 пъти игра, като търсеше топката, дриблира, опитва да дриблира. Сега той не е най-финият техник, то обаче понеже има голяма крачка. Излезе два пъти на 100% положение. Единия път нещо се поколеба, не можа да вкара. Втория път го вкара и си го изработва сам. Много го харесам, но според мен много голяма роля за играта на Левски има Алис Колев. Значи ние отдавна точно такъв тип централен нападател. Сега си признавам, че много харесвах Рикардини. Аз Рики винаги съм го харесвал. Той е по-различен тип нападател. Няма нищо общо с Колев. Обаче Колев е човека, който отваря защитата на съперника. Просто го отваря, защото той много добре умее не да пресира, не става дума тук за преста, така да турмози централните бранители, че те ще да му обръщат внимание непрекъснато. А когато ти си ангажиран с централния нападател, който той е много раздвижен, пак казвам, той играе и вляво, връща се и назад, и в центъра, техничен е, пипа топката. Така че, понеже казвате, бе, що вкарал само един гол до сега, той ще вкара още. Ще вкара още, но ролята му в Левски в момента е много важна, според мен, на Алис Колев. И иначе другите, прилично. Общо, зато аз не мога да кажа, че към някой трябва да имаме някакви сериозни забележки, като пак е с оговорката, че ще е в доста ранен етап. Мене ми се ще е една малко по-друга тема от този матч да засегна. Темата за безопасността. Защо? Защото в сектора за гости видно бяха допуснати доста повече хора, отколкото събираше сектора. В същото време останаха извън трибуните още привърженици на Левски, които бяха отишли да подкрепят отбора си. Това води до сериозен риск. Ако стане някаква беля, тези хора не могат да се евакуират толкова лесно през този един вход, който е на трибуната за гости. То не е трибуната, сектора, който е за гости.
не е задължително всеки път да става някаква беля, за да стане трагедията. Един път е достатъчно да стане и после да се чудим, абе, какво стана. И се чудя, кой точно отговаря за това нещо, билетите да се продават предварително, онлайн, и когато се изчерпят, да не бъдат пускани допълнително хора. Еми, това вече... Или, като се продават предварително, хора без билет просто да не ходят на стадиона, да, за, да не, за да няма недоволни. От години го говорим на това нещо. Да, само дето се повтаря едно и също, едно и също. Така, да. И тук нищо против, не казвам, феновете на Левски, които са отишли да си подкрепят отбора, колкото и да са отишли, те са отишли с надеждата да влязат на стадиона. Доколкото сващам, някои от тях са били с билет извън стадиона. Въпросът е, как така се получава, че когато има повече хора, отколкото могат да бъдат пуснати, те ги пускат по някакъв начин. На матча с Локо София се получи така. Да, някакви хора влязаха на неоторизирани трибуни. Доста... Така. Сега на този двубой се получава подобно нещо. Натъпват трибуната с повече хора от необходимото. И като стане тъпотията, като стане трагедията, тогава ще се ловиме за главите. А междувременно никой никакви мерки не взима за това. При положение, че е много елементарно. Знаеш, то го неглижира това нещо според мене. Не. Защото общо взето има 2-3 отбора, които са в състояние да си напълнат така трибуната, като си гости. Ама тогава и оставяш тук... малко повече пространство, пускаш ги тия хора, гледай, изолираш ама, повече. Гледай, те пък и домакините, айде Локо Пловдив имат огромна фенска маса, нали? Те не би трябвало да се притесняват от още 30 лескари, примерно. Те са достатъчно много, нали? Така. Ама регламента, нали, там казва, трябва да са... Трябва да е 10 колко процента там и не знам колко места. И те като казват, домакините не толкова. Като е 10-10, не пускаш повече. Това е. Ама не пускаш, ама винаги влизат, бе. Винаги влизат. Не, винаги влизат. Особено на новата трибуна, където трябва пропускателния режим да е модерен и съвременен, винаги влизат. Винаги ги пускат. Няма... Добре, и трябва. И феновете на Локото, например, на предния матч с Ботев Пловдив са били повече, отколкото трябва да бъде. На стадиона на Ботев и ЦСКА и Левски, като са гостували, са били повече, отколкото трябва да бъдат. И ЦСКА на едно от гостуванията на този стадион пак бяха натъпкани, имаше снимки пред по входове по. Стълбища, народ. Не трябва да е така. В смисъл, това из основи трябва да се промени. А същевременно на други мачове ограничават хората въобще да не ходят. Най-смешното е, че с високи цени на билетите. И без това малко хора ходят по мачовете. Викаш високите цени на билетите, е страшно смешно. Просто е страшно смешно. Трябва да се сложи, може би, нещо като... То не може да се слага закон за такова нещо, обаче, примерно, приятелско обяснение на всеки отбор, който приема някой от големите, че повече ще имат сметка, ако направят нормални цени, 20 лева, 20 лева е поносимо, нали, примерно. Да си има една приска, ти на едно кино ходиш за 20 лева. Но някои си мислят, те сега ще дойде Левски да играе в Славия по някое време. Иван Стефанов ще каже 30 лева, 50 лева. За какво е това? Абе, 20 лева, 20 лева е поносимо, зависи какви условия предлагаш. Защото на много от стадионите ти не предлагаш дори една туалетна. Не можеш да пак, вода да си купиш, не можеш. Ама така е. Ама 20 лева искаш. Еми, 20 лева, ако вземеш едното дете, другото дете, ако и жената иска да дойде с тебе, отиваш на 80 кинта. Нали? Ама тате дай пуканки, дай вода, те, като, ако има, те, ако има, като, че може и да няма. Като пускат само 1000 души левскари, как кой ще си води да си жената и двете деца? Това не е генерена. Няма значение. Разбирам ти правилно, така е. Разбирам така. На Ботев, на Локото, на стадиона, с всичкото му оборудване, на Лудогорец, на стадиона, с всичкото оборудване, иска и тия 20 лева, предложи едно прекарване така, извън футболните емоции, да си човек, да си нормален човек. Сега тая трибуна е нова. Е, айде де. Та, трибуна уше нова, ме съм уше нова, ама ето в момента ми пишат от агитката на ЦСКА, били са на матч на Локо Пловдив, когато говоря за случая, който беше претъпкан на трибуната тогава, 15 минути чакаш за да стигнеш до туалетната. Така. Нищо, че има туалетна. Еми, не е сериозно. Но, не е сериозно и това, че времето пак няма да ни стигне, така че сега ще направим една пауза и след това се насочваме към евроучастниците. Защото излязоха жребиите и на Лудогорец, и на Ботев Пловдив, и на футболен клуб, централен спортен клуб, на армията 1948, ако вземат, че си преодолеят тези съперници, или пък Лудогорец, ако отпадне в другия турнир, и те играха мачове от този кръг, някои от тях де, други не. Само преди това две думи за Черно море, защото Черно море разочарова. Разочароваха, да. Аз гледах голяма част от мача.
с много пестелива и умна игра Локомотив София си ги би. Локомотив София, просто Иван Колев е опитен треньор. Естествено, добре си беше дал сметка, че ако тръгне да се надиграва с Черно море едно към едно, няма да стане работата. Добре ги беше прибрал, чакаха си момента, издебнаха го, вкараха един гол, втория вече дойде в добавеното време, а той се оказа пък много важен, защото и Черно море вкараха в 96-7 минута някъде. И мисля, че победата им е заслужена. Сега при Черно море не може да няма и някакво оклюнване след отпадането от Бершева. Изхъбяване си има. Изхъбяване, да. Той е емоционално и всичко. И пак аз си мислех на ден с тебе, като говорихме тук за този матч. Друго щеше да бъде, ако матча беше във Варна. Но много по-различно щеше да бъде. Но няма смисъл пак да... Така че Черно море има какво да навакса, защото все пак стигна до второто място миналия сезон, а сега този сезон на практика един хикс в началото, след това спечелиха и сега загубиха. 4 точки има Черно море. 4-4. Така че ще видим докъде ще го докарат, без да им пречат европейските матчове. Покрай предстоящите евросблъсъци, защото миналите не бяха много успешни, сега да се видим какво е положението преди реваншите и какво направиха нашите евроучастници в... Не преди реваншите, ще има предварително, преди... ще има нови съперници. Да, така, преди че... новите съперници, пардон, моя грешка. Ами започваме от шампионите от Лудогорец, които срещу Арда общо взето си изкараха яда от това, което не се успя да направят. И дано да играят така с Карабах сега. Сега при тях е първият матч е гостуване, той е утре вечер. От 19 часа. От 19 часа. Това ще бъде много труден, много тегъв матч. Със сигурност. Това няма, Карабах не е нито Динамо Батуми, нито по Динамо Минск. Така че... ако успеят да вземат някакъв хубав резултат, но той няма да стане с играта, която правиха в Унгария миналата седмица. Това е абсолютно сигурно. Да, биха с 5 на 1, то малко и самочувствието да им се дигне. Те не че го нямат това самочувствие. Но в крайна сметка, сега там при тях е много интересен на другия казус. Те отложиха един мач със Славия, нали така? Да. Сега отложиха... Сега играха с Арда и сега... няма да играят с Ботев. Ще отлагат с Ботев мач, който е между двата мача с Карабах. А така. А следващата седмица, не тази, следващата седмица те играят с Левски. Така ли се пада? Така се пада. Домакини са на Левски. И ми е много интересно, много интересно какво ще правят. Защото трети мач да отложиш, нещо малко така ми се струва. Не, че не го правиха този номер. И защо с тия отлагания на мачовете, извинявам се, уважаеми зрители, че ще кажа, е страшна простотия. Това е според мен. Да, но за сега Слески гостуванията град, по-скоро отлагат, защото може би пък те са свързани с по-сложна логистика, естествено, защото става въпроси за пътувания от Разград, които където и да ходиш, освен ако не отиваш във Варна, не е никаква проста тази работа, особено до София, ако е. И после трябва да се върнеш. Добре, значи да се надяваме, че няма да се отмени матч с Левски. Ами, не знам. Не би трябвало, при положение, че този матч ще бъде след втория матч с Карабах, нали така? Тогава би трябвало да има известна пауза. Тогава би трябвало да има известна пауза между следващата фаза, която иде тя, и... Да се спреме малко на жребия. Днеска беше изтеглен жребия за евентуалния плейоф в Шампионската лига и се оказа, че Лудогорец ще срещне познат съперник, ако бие Карабах. Да, пада се да срещне Динамо Загреб, ако бие Карабах. Хем познат, хем преодолим. Сега не казваме, че Динамо Загреб е отбор, който задължително Лудогорец ще го бие, но казваме, че не е толкова стряскащ. Има ли си вземане-даване? И вземане, и даване вземане, си имаха. Вземане и даване си имали, точно така. Така че със ама сигурност няма да са... Ама днеска четах, но има те изтеглили отбора с най-висок. Окей, ама тия други, за да не са по-лоши. Ами те Динамо Загреб, той коефициент си го направиха те, с постиженията си. В Шампионска лига влизаха наскоро. Почнеш да влизаш там и... Елиминации на другите турнири играха. Мисля, че висока фаза бяха последните години в елиминациите на Лига Европа или Лигата на конференции. Така че Динамо Загреб си е нещо, което за тях не е непознато. Ако случайно обаче
вземат, че загубят от Карабах, или пък не случайно, вземат, че загубят от Карабах и отпаднат в турнира Лига Европа. Какво значи, значи да отпаднеш в турнира Лига Европа? Ние се стремиме да стигнем до там, да кажем, до тази плейофна фаза. Тогава имат вече наистина преодолим и съперник, който едва ли не са в ролята на фаворит срещу него. Защото играят с победители от Петро Клуб, Молдова и TNS Уелс. Което си аз мисля, че и двата отбора са подарък. Да. И двата отбора са подарък. Тоест, абе, те си имат вече сигурни група на конференцията. Сега явно е, че в най-лошия случай с огромни шансове да бъдат и в Лига Европа. Да уточним, че вече е много наложено и сме свикнали и трудно ще отвикнем, но вече не са групи. Вече да, е основна фаза, така. Защото точно, няма групи, всички така, са в едно класиране. Малко по-нататък ще направим и едно резюме на новия правилник, който да макар и да ни се вижда нов, екстравагантен и на някои хора може да ни се вижда излишен, има своите плюсове, като се позагледа човек. Има някои неща, които са добре замислени за него, обаче малко по-нататък ще се спреме на това нещо. Така че Лудогорец срещу Карабах, Карабах срещу Лудогорец, ще го прогнозираме малко по-нататък в играта ни на точен резултат, която правим с вас. Сега за Ботев да кажем няколко думи. Аз също мисля, че Жилински Мостър е преодолим отбор, не е някакво страшилище. Но Ботев гледах с Крумоград малка част, аз го казах това нещо, даже говорихме тук. За Ботев също е много важно да преодолеят тая тежка загуба от Панатинайкос. Защото като играеш с Крумоград е друго. Ти си в Пловдив, в крайна сметка. Те нали, играят там на техния стадион. На но беше базата. Важно да ги прекършат. Но беше важно да ги... Да, защото те между другото миналата година... Паднаха от тях. Те паднаха. Много се надявам, че Ботев ще се съберат, но ето сега той е проблем с Антони Ужа, който стана. Това е много кофти. Да намериш такъв нападател и да се контузи на четвъртия матч. Много е кофти, наистина. И той много време ще отсъства. То няма да е за месец или два. Айде. Ами ето, имат двама заместници Ботев Пловдив. Единия беше Секулич, който игра тя вчера с Крумоград. Ами има, той Секулич не е основно. А другия беше Мараш, много, който... Много пропуска, бе, явка. Той, Секулич, той другия много пропуска. Ами не, не знам, аз Секулич просто той ме втрещи. Те в този матч, който биха Ботев Враца, кара два гола, верно, нали? Те не че бяха най-трудните ми. Той спусна две положения. Аз се пошегувах в паузата с тебе, че ти ще ги вкараш и двете, аз поне едното. Те и двете бяха такива. Оне ден същата работа беше с това. С Крумоград. Имаше положение, което той затваря очите и бие. Няма го още... Той е млад. Аз доколкото знам е млад Секулич. Може да се развие. И дано да се развие, защото... Без Луджа няма да има много комфортно на Ботев. Така, срещу Зрински наистина трябва да се отбележи все пак, че това е отбор, който е играл и в груповата фаза на конференциите миналия сезон. Така че, даже ако не ме лъжи паметта, май и с Астън Вила имаха мачове в тая групова фаза. Помня, че играеха, но в момента не мога ти кажеш кого. Така че не са и толкова безобидни. Нищо, че на нас... Не бе, как са безобидни? А бе, за нашите за отбори... За нашите отбори, кой е безобиден? Няма безобиден да. Отбор, бе. Макар, че последния път Ботев Пловдив, когато игра с тях, успя да си ги опердаш и мисля, че категорично. Но това беше преди повече от 10 години. Така че, ако не, друго ще имат още един повод за вълнение феновете на Ботев. Дали ще стигнат до следващата фаза или не. Все пак тия емоции няма кой да им ги върне. Няма кой да им ги вземе, по-точно казано. Но днес имаше проекто жреби и за тях. И кой отбор се падна на Ботев Пловдив, ако отстрани Зрински. Витория ги мараеш. Витория ги мараеш или... или Цюрих от Швейцария. Цюрих, да. Еми, там вече... Еми, поне е западноевропейски отбор, да, така че така, малко така. Повече внимание ще им се обърне от тия швейцарски отбори много ме потискат, честно казано. Защото играят един такъв бърз и динамичен футбол, който хич не импонира на нашите тимове. Ама да видим, Витория ги мараш. Португалците също. Ние ги познаваме много добре. С тебе знаем за какъв отбор става дума. Много трудно ще бъде. Ами, трудно, обаче те да стигнат до там, пък ще го мислят едно по едно. Така е, така е. Така че, матча на Ботев е в четвъртък от 21 часа в Пловдив. А в четвъртък от 20.30 часа отбора на футболен клуб, Централен спортен клуб на армията 1948 посреща Пафос от Кипър. Нищо не мога да кажа.
Валю Илиев и неговите хора си отложиха матча, който трябваше да се септември тази вечер. Така че почиват и са се концентрирали изцяло върху кипърците. Нямам хабер какво представляват. Но кипърски отбор, страдали сме от тях. Ние говорихме с тебе миналия път това нещо. Кипърците са наистина голяма мистерия. Единственото, мистерия което чувах за тях, беше когато щяхме да продаваме на зон при тях миналата зима. Отиде, при нещо не си хареса, пък се върна. И в последствие отида в Турция. Си мечтаете за Ранзон сега? Абе, ще видим тази работа. Нека да не избързваме ние. Така че няма какво друго да кажем, освен че и тия изглеждат преодолими, но безспорно биха били едно ниво по-нагоре, отколкото Будущност, който беше предния съперник. Няма спор в тази работа. Най-малкото Пафос се отстрани един съперник до този момент. Ма дори кипърски отбор не мога да се сравняваш с Будущност. Гледайте допълнително видео съдържание от предстадиона онлайн само на сайта maxsport.live.